Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм ExploreBG и днеска съм изкопал обсидиан и ще правим портал към Нетъра и Enchanted Table. Сега взимах как копая обсидиана и батин клипа се бъгна и сега се наложи да стане по-малък. Иначе като копая обсидиана е много яко да има. Така, направил съм букшелфове, кирката, тук ми останаха диамантите. Така, обсидиан и книга. Сега крафтна това. Enchanting Table. Как беше? Да. Окей, 10 обсидиан го оставям за портала към Нетъра. И сега да видим някакво място, където мога да оставя това. Мога да го оставя. Мога да го оставя. Да пробвам с други блокчета, да не слагам букшелфовете. Просто само да ги чупя. Да пробвам с дали ще се фане. Се фане. Окей. Опа, аз не по-добре. Така. Тук, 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 тук. Са 15. Много малко. Трябва да са 15, бе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Явно ще е така. Enchanting Table ще е тази къщичка. Това го изпитва друго нищо. Окей. Тук ще Enchanting Table. Така. И сега се надявам да ми запомня нещо яко. Добре. Това е кирката. Окей, доста яка кирка. Само че аз тогава, като правих книгите ми свърши Sugarcane. Ама той няма ми трябва за още книги. Друг път, ако декорирам нещо, тук бях за Sugarcane, го отглеждах, докато не снимах да събера за книги. Но окей, доста готина кирка ми се падна. Сега ще я оставя там. И когато ходя на майнинг. Доста годин беше на текстчер пака, вижте. И мой. Така. Сега да видим. Трябва да направя това към Нетъра. Така. Сега. Къде ще е той? Така. Айде легна. Така, сега къде да измислим, къде да е портала. Така. Ако не направя тук, махна тия работи и го сложа някъде другаде. Така. Трябва да го сложа
Няма да е тук. Да го сложим. Да видим. Да го сложим на един. Не е тук. Не, той тук няма сметък. Така, да видим къде мога да го сложим. Тук ще е добре, обаче. Искам да не сме точно. Няма да стане. Сега малко повече обсъдим да го запълня. Не го стане. Сега някъде другаде. Само че къде? Тук направим една стаичка. Къде да е типия портал? Абе, за сега го слагаме тук пък. Така. После може да измислим нещо да не е така. Обаче за сега ще е така. Тук изготвям слабо. Окей. Запалка. Вземаме. Остава сега запалка да нам. Флинт. Фак, нямам флинт. Така, добър. Окей, сега ще слизам до това. Някъде където има гравела да потърся флинт. Те пещите трябва да има се някъде. Флинт. Гравел да. Ладно. Сега ще взема малко айрон. Да направя запалката. Окей. Аре. Така. И палим. Влизаме. Видим. Какво става там. И така. И сега ще влезем, ще ви разгледам някъде наблизко. И после ще спирам клипа. Доста яка китка ми се падна. Доволен съм. Доволен съм днеска. Окей. Надявам се днес да е хубаво, така като гледам Soulsand, Glowstone имам, водопортала, Quartz, да. Добре. Само ще търсим друг епизод. Glowstone няма тук. Фотка на Glowstone. Нямам друг преди да се кача да уверя, колко много е тук. Това ще изкопая. Да уверя това. Така. Стои толкова. Така. Трябваше да взема кирката направо Silk Touch. Ще да взема Glowstone целия. Лайкайте клипа, сабскрайбвайте се. И може да дам, ако лайквате и се сабскрайбвате, може да дам
текстчер пака, или поне да лайкнете клипа. Ако ви харесва текстчер пака, мога да го дам. Но зависи. Може скоро да се направи в Skype и който иска да пита за текстчер пак или нещо, да му добавя. Това да път по-късно, няма да е днеска, по-късно през 9. И нека се връщаме. И така. Окей, хора. Това беше от мене. Имам клипа да ви е харесал. Аз бях Explosive BG и до следващия епизод.